Колеги, добре дошли. Традиционна пресконференция, този път преди шампионатен матч, който е срещу Берое в Стара Загора, в събота от 14 часа. Пред вас помощник тренера на Локомотив Петър Башев. Ще чуете от него готов ли отбора, има ли проблеми в състава. И след това ще задавате въпроси, ако има такива, естествено. Господин Башев, заповядайте. Благодаря. Така измина седмицата, през която трябваше да се подготвяме за първия шампионатен матч. Всичко мина на нужното ниво. Тренировките преминаха с нужното настроение и всички останали спортно-технически неща, които трябваше да се случат на тях. Отборът е подготвен както физически, така и психически. С оглед на това, че вече заиграхме един матч срещу Локомотив София за купата. Така проблеми в състава нямаме. Единствено, че Здравко Илиев е наказан от матча за купата с Локо София червен картон, но за сметка на това Венелин Филипов влиза в групата на негово место. Имаме един контузен от вчерашния, или мисля ви, за вчера беше матча на дублиращия отбор с Литекс в Ловеч, Христо Станов, така че той със сигурност ще отпадне от групата. Всички останали са здрави, тренираха с настроение, както казах, и сме готови за предстоящия матч с Берое. Матч, който така чакаме с нетърпение, не само заради това, че отборът на Берое така е доста добър отбор, разполагат може би с най-хубавия терен в България, така че всички предпоставки за да се случи една добра среща и по-добрия да победи са на лице. Това е. Благодаря ви, колеги, за което за въпроси. Господин Пашев, Берое изигра два матча срещу Лудогорец. Преди това в Поморие Къп играха няколко матча. Успяхте ли да опознаете съперника, да ги разузнаете? Ами да, смело мога да кажа, че така добре познаем отбора на Берое, с оглед на това, че те почти си запазиха състава от миналия сезон. И пак, както казах, те са добър отбор, играят така доста агресивно, добър футбол играят, затова предполагам, че ще се получи хубав матч. Предстои дерби срещу Ботев. Ще си хвърлите ли срещу старозагорци или ще успеете да съхраните някои играчи за жълти чели? Предстои ни матч с Берое, като дойде матч за Ботев, ще ти кажа. Добре, въпроси. Режим ще има? Разбира се. В Стара Загора? Не, не, тук сме на режим, пътуваме в един на матч. Стара Загора, сега по магистралата. 45 минути. Един леко страничен въпрос. Вашия колега Емил Велев предрече фалит на Локомотив Пловдив. Вие можете ли да отречете или потвърдите неговите пророчески видения? Емил Велев, не знам откъде има тези информации. Това си е негов проблем, не мога да го коментирам нито него, нито изказването му. Други въпроси, колега? Няма, благодаря ви. Лек ден на всички.